Жребият за четвърт финалите от турнира за купата на България бяха теглени днес. Вере ще бъде домакин на Дунав Русия в двобой определен като дербито на новаците в първа професионална футболна лига. Победителят на четвърт ще се определи в една среща. При равенство в редовното време се играят две продължения по 15 минути и при ново равенство ще се изпълнява Дуспи. В другите четвърт двойки, трето дивизионни атлитик се домакин на Черноморе Варна. Пирин Благоевград посреща Ботев Пловдив. В най-голям интерес матч, локомотив Пловдив е на Лодогорец, Разград.